среща. А дали ще има празненства за Ботевраца след последния съдийски сигнал на Иво Андреев, ще разберем след 90 минути. Пирин Ботевраца, начало на тази среща от последния 32-ви удар. Ето го неговото подаване. Удар с гола, 1-0 за Пирин. Гол за домакините след на това много добро центриране в наказателното поле. Не съм убеден кой от играчите в зелен в играта да продължи. Красимир Станоев сега с топката може да опита и удар. Не, подаване в наказателното поле. Пропуск на Васил Христов. Негови удар бе блокиран. А след това Иван Тасев не успя да центрира. Пирин. Тасев. Много е бърз Тасев. Отлично видя Даниел Иванов, който се включи от центриране в наказателното поле. И пак закъсня Мариан Вангелов. Ботевраца отново е с леко предимство. Дали то обаче ще стане по-сериозно в този момент? Ненов, удар на Ненов, 1-1. Ботевраца изравнява. Юлиан Ненов получи контузия при този гол. Може би някой от защитниците на Пирин му бръкна в окото. Но в момента, в който Локомотив София поведе на Царско село, и Ботевраца изравнява. Така че още по-добре става ситуация.